България. Разказахме ви и в новините с нощи за опит за въоръжен грабеж на златарски магазин в центъра на Бургас. Сега ще разберем дали е задържан вече извършителя, който е атакувал продавачката с електрошок, влязъл в ателието като клиент, излязъл като престъпник. Започнал да проявява интерес към бижутата, но по някакъв малко по-особен и странен начин, забелязан от продавачката. И тя е имала решение в един момент да натисне паник бутона. Точно в този момент, в който се опитала да го направи, е била нападната. На много-много оживено място, знам го това кафе, в центъра на Бургас, Цеца Алексова, с още информация към тази сутрин. Какво се случва? Добро утро. Добро утро, Цеци. Задържан ли е вече този човек? Добро утро, колеги. Да, оказва се, че е задържан буквално преди часа, може би и по-малко, но повече подробности от старши инспектор Станимир Владинов, който е от криминална полиция в Бургас. Добро утро, кога задържахте извършителя и кой е той? Добро утро. Рано тази сутрин беше задържан извършителя на деянието. Но, както разбирате, имена точно не мога да ви кажа. Касае се за 52 годишен украински гражданин, който пребивава законно в България и живее на територията на град Бургас. Това е от така наречените бежанци със статут за временна закрила. Точно така. Какво обяснение даде той? Към момента той мълчи и не даде обяснение. Къде беше задържан? В Бургас. На адреса, на който е посочил? На адреса, на който пребивава постоянно, да. А какво показват записите от охранителните камери в магазините? Какви обяснения дава продавачката в магазина? Какво се е случило вчера в 11:30? Реално, вчера около 11:30 часа, мъж на видима възраст над 40 години, влиза в магазина. След като са му показани няколко от вещите, които се продават в магазина, той използва това, че е сам в магазина, използва електрически пистолет спрямо служителката в магазина, но не постига желания резултат, най-вероятно. А и след нейната реакция той побягва и се оттегля по улица Александровска. Доколкото разбрах, продавачката е с доста сериозен опит. Как е усетила в поведението му нещо странно, което е потикнало да се насочи към паник бутона? Ами самото му поведение, и той доста бързо използва този електрически пистолет, така че тя, благодарение на дългогодишния си опит, веднага се опитва да сигнализира. Той говорил ли е в магазина? Искал ли е нещо? Не е говорил. Не е говорил. Кажете ми, инспектор Владинов, откъде човек може да се здобие с такъв електрически пистолет? Толкова ли е лесно един чужденец с временна закрила в България да се добере до такова средство? Да, сравнително лесно. Почти от всеки ловно-рибарски или оръжен магазин може да се закупи такова средство. То не е оръжие, реално то е помощно средство. Те не са с някакъв статут за контрол? Не. Към момента, въпреки че е много малко времето от задържането до момента на 52-годишният мъж, имаме ли някаква информация дали той има някакви криминални прояви на територията на България, на територията на Украйна? Има ли криминално минало? Не мога да кажа такова нещо към този момент. Каква ще бъде сега съдбата му? Предполагам, че разпитите ще продължат и днес. Абсолютно, през целия ден ще продължат процесуално следствени действия по образованото досъдебно производство. Ще бъде уведомена районна прокуратура Бургас за последващите действия. Кога е влязъл на територията на Бургас, можем ли да кажем, и на България? Преди доста време, не мога да ви кажа точно кога. Добре. Нека да обобщим. 52-годишен украински гражданин със статут за временна закрила е мъжът, който вчера се опита да обере златарския магазин, като използва електрошок спрямо продавачката. Задържан е рано тази сутрин на адреса, който е посочил за пребиваване в Бургас. Благодарим ти. Да, не знам как се го представят. Това не само в магазините за скъпи стоки, като бижутата, има охранителни камери, и самия Бургас е добре
оборудван, така че е много малко вероятно да не бъде запечатана всяка една крачка. Освен това, много дръско от негова страна в центъра на града на много оживено място.